Оле, ужас! Вижте! Оле, тук ми беше ужасно. Беше отвратително. Просто съм скандализирана, разбирате ли ме? Много сме потни! След малко имаме хоротека и ще имаме и дискотека и всичкотека. Здравейте, хора! Сега снимаме нашия мангалски клип. Джоджон! Джоджон! Това да буклука. Никой не ни отразява. Голям мулт цари тук. В момента ние чакаме в 11, сега е 11 без 1. Хора, в момента... Изпростяваме. Добре, няма как да го коментирам. Сега искам да направя транзишън. Транзишън? Добро утро, хора! Само да кажа, че ние с Сашка някои дни се мачваме, защото сме с черни рокли и жълти чанти. Да. Както ние ще завършваме влога, толкова рядко ще се случи. Ще се мачваме. С простотията ни обвиня. В момента чакаме, вижте колко е празно, безлюдно тук. 5 човека. Ще се включим, когато има още хора. Ние тръгнахме за хотел Приморско, пристигнахме вече. Това е базикаме се. До моята приятелка, да. До моята мама. Място всеки път някой различен. Илана, мисля, че това е време да го промениш. Деца, кажете здрасти на влога. Всеки път. Кажете здрасти. Никой. И се видим по пътя. Здравейте! Защо казваме здравейте? Да ви се оплача, так му заспах и той... Стига ли? Той ялето, тя е много мотивирана. Ето ни всичките бомбони, не бомбони. Ето е нашата мечка Гризли. Излиза, нали майче? Красиво от предишния път. Дай доке. Ще го базам пи. И ще го пи. Голямото пи. Не се събира. Дори в канапи. Бейте с пакетите, ти по хъпе и продава пакети. Мъдръчно. Здравейте, приятели! Сега сме тук. Оставихме си куфарите, облякохме си банските и ще ходим към плажа. Ще се бускаме в водата с нашия спасител Хончо. Юху! Тук сме! Много са мотивирани всички. Сашке, пречиш на кадъра, тук децата ни се виждат. Това е нашето ново бебе Айше. Сега вървим към плажа. Сега вървим към плажа, ние сме на плажа. Какви кравишки лайна, тук има получадърици. Боже! Казах ви, че са кравишки лайна. Ами ще видим какво ще правим. В момента ние ядем. Много приятно. И май няма да се вижда от водата. И имаме ден на талант. Нощна. Имаме вечер на таланта и ден и ние ще победим. Усещам го и аз ни стане до края. Алито рече и отсече. Ядем сладолет. Много сме потни. Изгониха леко така деликатно от магазина първия път. Имаше 3,50 стори. Има един грубиянин вътре, дето седи като някаква мутър, пък и високо от мен, ако се стара един, ще паде на земята. Всичко е прекрасно. Така, хора, завършваме ден 1. Лиляна Гучи. Алито спи. Дея... Дея. Ще си лягаме. Вече го казах. Утре ще ставаме в
Колко ставаме? Аз ще стана в 7:42, закуската ни от 8 без 10. Защото Няма да мога да стана по-рано. и това е положението. От нещо това, което мога да кажа. Лека нощ от нас. И да виждам. Здравейте, хора! Добро утро! Ето ги там другите. Кажете здрасти за Бог. Никой не ни отразява. Ами ние в момента ядем и ще ходим на акробатика. Ето единствената, където казвам. Аз не съм на акробатика. За огромно съжаление. Сега ние стреляхме с лък. В момента ние стреляхме. Ние много стреляхме, защото пет имаме семинар народен. Ще стане с 5 без 5. Това е съвсем това, че стана сутринта. Ма ти поне не игра там, не се катери на група, но ми се спи. Оле, ние търчахме на една дюна и беше отвратително. Брутално ужасно. И сега ще спим. И да. Довиждане. Хора, ние в момента ядем. Ето, ние сме на маса с крали. Чекам котва. След малко имаме хоротека и ще имаме и дискотека и всичко тека. Така че се включим, ако има нещо интересно, нали? Хидратирайте се. Хидратирайте се! Okay. Хора, в момента на BBQ. Исках да кажа на огън. Та, ето ни сега край барбекюто. Ето я и Габи Джи, започваме от нея. И Далилянг. И снимаме, когато правим нещо интересно. Утре може да сме на море. Да, айде. И дай другата ръка, бе, Габе. Айде. Ляга, я покажи, ако някой тъпсува. Искате ли да ви рапирам? Не. Какво да ви рапирам? На сваля ляля. Бебе, и то студен чай беше и там. И Данка вика на Дея. Следи ми дай студения чай. Но Дея някак стоеше седнала тук. Турбата за покупки беше тук. И Дан вика, дайте ми студения чай. Аз вика в турбата е. Ми дай ми го. Пред нея. Юху! Добро утро! Ние отиваме на плаж. И аз. Забрах си очилата. Моите се щупиха. Мут! Джордан и Дахар. Джордан или Смърт? Джордан. Джордан! Здравейте, приятели! Здравей! Аз не го казах така. Дай всички, какво се снимаш? Бяхме на плаж сутринта. Сега бяхме да идем. Къде ви ни вика да тръгваме и не Тръгваме. тръгваме на някакво влак, че пусна някакъв плаж и не ми е много топло. Ядох супа и бисквитка. Че изяде само една бисквитка. Бисквитка? Чук бисквитка. Ядох супа и бисквитка. What is your problem with me today? Не ти харесвам. Отиваме на перлата и ще снимаме оттам. Ще бъдем русалки. Чап-чап! Чам-чам! Така, ние сме на крокодила. Леко сега си тръгваме, те с няма значение. Вижте колко е яко.
Чакат ли? Те снимат ли? Аз къде знам, че сме тръгнали? А водата ни къде? До сега, Оля, тук ми ужасно. До сега си снимахме и може би ще сложим някакви снимки с штрак, някакъв ефект. Хора, ние до сега бяхме на плаж на Перла и сега се тръгваме. Спахме, влизахме във водата, решавахме кръстословици. Вечеряме и ще се къпем и да се надявам, че ще останем в мемецето. Здравейте, как се казвате? Дейзи. Аз съм Доникс. Нашия репортер Сабовска. Сабовска. Тук е ли Сабовска? Сабовска, добре. Пружина, Беная, не Божина. Може аз да попея? Да, сега ще слушаме. Ти си да ли позабърти гласът на Данка? Мола! You and I, we don't wanna be like no, nothing can come between you and I. Малко ме е интересно. Маничко. В момента ние лежим на Лилянове. Анито съм ясна, защото съм си облякла кроп-топ. Аз, защото си показвам бедрите. Вземахме хоротека, размазахме се, Изнервихме се. всичко направихме. Само сме ривали. Рива! Аз няма да рива. Който е третия гъс. Вие нашия задник, който е третия гъс. Все да сме на амфетамини. Давай, сочи да видя. Мор портето, мор портето, мор портето! Мор портето, мор. Не ни реагира. Тапаци! Богници. Малки ми богници. Шабана, бе. Яш. Абана, бе. Яш. Шабана, бе. Бана, бе. Яш. Банана, бе. Яш, банана, бе. Яша, бана. Яша, бана, бе. Яша, бана, бе. Моли цапала съм с усирене. Добро утро, хора! Добро утро! Ние се наядохме. Пак не завършихме влога вчера. Ще ме разтягаме, после ще обядваме, после не знам какво ще правиме, после... Може да дреним. Значи вчера искам да ви кажа, че като да сваряте комарника, вчера е влезнал някакъв комар. Как ще ми затвори всеки път, като ти да затваря? Не знам кой не е затворил. Съм казала, че ти си го затворила. Защото ме не гледаш. Сега целите ми крака са нахапани. Вчера като ме хапа и аз се чешех и не можех да заспа. Всичките спаха и аз само се чесех. Води и ще ви го снимаме пак. Хора, ние тръгнахме. Дано да си скрие лицето, когато го обработвам. Хора, искам да ви се оплача. Аз съм просто... думи нямам, разбирате ли ма? Значи, понеже ни е развалена някаква панта, ние трябва да се... Тази панта развалена, като всичко се наред. Трябва да се преместим в 609, 2 етажа нагоре. Просто съм скандализирана, разбирате ли ме? Като някакво стадо вълци и яли. В момента хора говорим на пилешки език, но мисля, че връзката нещо не става. Цялата стая тук в шок, какво се случва? Пида!
seconds later. Пика, пикво, пида, пипра, пива. Пико, писъм, пибър, пиза. Пияш, пиви, пига, пиза. Хора, изненадахме Сашка и отиваме да лягаме, защото много ни се спи. Ето я, тя вече не знае къде се намира, братче. Ето, проспа изненадата. Как още една? Каква изненада, бе? Оле, оле. Ме как така се появите при детето, бе? Оле, гледай. Аз съм потресена. Ние в момента отиваме на плажа с нашия най-готин пич. Ник, искаш ли нещо да кажеш на камера? Кратко, точно и ясно. Гледаш на бабка. Ето ни и нас. Отиваме да ядем. Моля се за пушко с картофи. Пушко с картофи? Да, това е било пушко, да. Аз искам пълни чушки с ориз. Се качваме на атракциони и дано да не повърнем. Това ни е единственото желание. И ще кажем на някой да ни снима. Кажете здрасти! Спокойно, Вени! Няма да паднеш! Дръж се! A few moments later. Коста, слушай сега. Искам да не дули. Играе по-добър кичек от теб. Никой! Значи аз да издавам моя bad bitch. Такова, малко, нали? Нали? Здравейте, хора! Добро утро от нас. Днеска Не знам кой ден сме. чакаме акробатиката и отиваме на тренировка. И ние сме на плажа! Ако ще е тъпо със спокойно море, айди. Нали, Гаме? Нали, Гаме? Гледайте Коста. Голям мулт цари тук. Така, в момента ние се нахранихме, имахме колкото се може повече семинари днеска. Искам само да чуете колко е тихо. Да стоплиш. Изпростяваме. И сега ще се изкъпем и ще снимаме клипа към песента ни. Здравейте, хора! Сега снимаме нашия мангалски клип. Стига така! Погледни се гледалото. О, дай пак! Супер! Трябваше го удрено, продължавай! Останави се! Добро утро! Добро утро, Али! Сега ще ядем. Дали, Али? Това да покука. Какво ти е впечатлението от това да
търсиш букука неща? Нямаме отговор. Отиваме на вечеря, сега е истинска, вместо да се храним от букука, нали, Ная? A few hours later. Залеза! Я познах отдалече. Ето го залеза. Имаме нещо от някъде, не знам какво, някакви... Какво имаме? Дани, какво имаме? Дани, я виж турки. Това са ни наградите. Ляно, граби. Ще видим какво ще правим. Аз не мога да разбера. Хора, в момента сме на плажа. Днеска е последния ден и си тръгваме. Дали е така? Да. Оп! И сме на път да се припи. Седим за час и нещо тук. После ще се отидем, се оправим и ще тръгнем. И тогава ще кажем чао на хотел Приморска. Хора, ние тръгваме. Ето я стаята празна в момента. Ние ще чакаме в 11. Сега е 11 без една. След тая ще се видим в рейса. Сигурно, ако не забравим. Ние сега си наядохме и си тръгваме. Се качаме в автобуса и ще кажем чао на хотел Приморска. Чува се дали ми се яде сладолет или не? Не, човек, приядах. Не мога. Ми аз приядох, ама... Не знам. 2,50 за топка. Няма да дам днеска. 2,50. Това е 3,50 с фуниката. Какво? Глупости, 2,50. В момента ние тръгнахме, точно в този момент, буквално. Ето го плажа. И там. И там. Ах, морето, ме достава. Тя се чуди в момента какъв да е следващия ход. Ето това сме изморените герои, да е много ентусиазирана да се прибере в Пловдив. Кажете, излейте деца мъката си. Аз па бях будна през цялото време, като да не повярваш. Верно, поспах за 30 минути. 40-50. Няма значение. Ами ние казваме чао и до нови срещи. Чао на Бога! Дай Сашки направи края. Сега искам да направя транзишън. Транзишън? Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.